специална изненада за всички вас. Ето ги да ги срещнем с ръкопляскания! Те се приготвят сега за своя лесен танц на малките калинки. Малките артисти са готови, за да ви зарадват. Да, то по-добре да не ни вижда. Ето го моя, ето до госпожата. Ще му мина душичките. Biegaj, koku sny mu biegni. Школа